Време да започнем. Уважаеми гости, добре дошли на кръглата маса на тема промени в Закона за лова и опазване на дивеча, организирана по инициатива на Министерството за земеделието и храните и Изпълнителна агенция по горите. На кръглата маса са поканени представители на всички заинтересовани страни, като наши специални гости са господин Румен Христов, председател на Комисията по земеделието и храните, и господин Румен Желев, член на Комисията за неделя храни към Народно събрание. Поканени за участие в кръглата маса са представители на Националното сдружение на учените в България и Асоциация на учените в гори, представители на БАН и Лесотехнически университет, колеги от Българската агенция по безопасност на храните, двете национално представени лобни сдружения, Национално лобно сдружение на Съюз на учителите в Българската България и Българския лобно-рибарски съюз, представители на природно защитни организации, организации за опазване на дивеча, други неправителствени организации. Моля да ми извините, ако пропусна някой. Всички директори на държавни предприятия, представители на Министерството за земеделието, Изпълнителна агенция по горите. Позволете ми да дам думата на доцент Георги Костов, заместник-министър на земеделието и храните, да приключи с ума. Заповядайте. Благодаря, господин Каменов. Добър ден на всички. Много се радвам, че всички поканени се отзовахте. Темата е важна, интересна, с голям обществен отзвук. Става дума за това как ще се опазва дивечното богатство на наша страна и как ще се провежда лова. Преди няколко месеца по молба на национално представените сдружение на лъвоприятелите в България в парламента се проведе среща между Комисията по земеделие и храни и гори, на което бяха отбелязани най-наболелите проблеми в опазването на дивеча в ловното стопанство. Бяха изтъкнати доводи, че сегашният закон има някои слабости, които и трябва да се отстранят, като например възможността да се ползват капани, което често пъти води до незаконни практики. Също така бяха повдигнати въпроси, свързани с същинския лов, с соковете за ловуване. Но като цяло всички се обединихме на тази среща, че някои бързи промени в закона са необходими, но по-важно за България е да има дългосрочна верна стратегия за развитие на животно стопанство и на тази база да бъде създаден изцяло нов закон за опазване на дивеч и лова. Не е грешка на езика, смятам, че и за закон за опазване на дивеч и лова е по-важен закон за лова и опазване на дивеч, макар че двете понятия в разбирането на науката са неразвито свързани. Сега поехме ангажимент тогава на тази среща, в рамките на тази сесия на Народното събрание да предложим такива промени. Беше създадена работна група. Тази работна група, голяма част от хората, които са на масата, бяха представени или техни представители. Работната група разгледа редица предложения, постъпиха много предложения. Тези предложения се обединиха в работната група, като са отбелязани и са влезли в нашето предложение, което след малко ще видите, само тези тях, които в по-голяма или по-малка степен могат да се приемат за консенсус. Как така в по-малка степен или в по-голяма? В лова има много интерес, може би пълно съгласие, много трудно може да се осигури, защото всеки индивидуално преживява емоциите на тази дейност. Но там, където експертите по ловно стопанство бяха консенсусни, че трябва да се направят промени. Експертите в околната среда, експертите в горско стопанство също, неправителствените организации, тези текстове са предмет в момента на презентацията, която ще видите по-късно. Знаете, че ако бъде приет
кодифициран текст на промяна на закона за логовете и опазване на дивеча. След това ще трябва да се направи втора стъпка, тя е свързана с правилника за предложение. Затова много се надявам днешната дискусия да избистри окончателната визия за това какви промени са наистина жизненно необходими, за да можем в рамките на тази сесия на парламента да се приключат с тези промени и да имаме време до началото на ловния сезон да се направят необходимите промени в правилника за приложение на закона, така че новия ловен сезон да бъде открит от тези по-модерни и според всички нас по-правилни законови разпоредби. Благодаря на всички за вашето внимание. Сега колегата Тони Кръстев, Изпълнителната агенция по горите, който беше ръководител на ловната група и председател на ловния съвет в България, ще представи какво предлага. Благодаря, господин Костов. Уважаеми господин Христов, уважаеми господин Желев, уважаеми гости. Се опитам в рамките на около 10 минути да се запозная с предложените идеи, тъй като идеи за промяна на закона за лова в най-кратък вид. Подробно може да се запознаете на сайта на Министерството на земеделието, след обяда ще бъде представен текст на ЗИД на ЗГ. На азот, ЗИД на азот. Така че конкретни предложения, срока е 14 дни подаване на предложения по предложените текстове, като съответно може да предлагате абсолютно всичко, което се прецени за разумно за промяна в закона за лова на този етап. Така, основната промяна, която предлагаме, е изменение в реда за промяна границите на ловно-стопанските райони. За ловните дължини инициативата се предоставя на тях чрез ловните издължения и съветите по лова към РДГ. Новото сравнение с действащия текст е, че е извадено мнението на директора на горско стопанство. Нещо това е заменено с съветите по лова към РДГ. В съветите по лова към регионалните дирекции по горите участват широк кръг представители, включително представители на ловните издължения. Освен това, измененията предвиждат взимането на становища и на две ловни дружинки и на двете дружини, когато промяна границите касае съответно две или повече ловни дружини или ловни дружини. Решението, което предстои да бъде взето, е възложено на съветите по към РДГ като консултативен орган по закона за лова. В този смисъл администрацията е извадена от взимането на решение по промяна границите на ловните райони на ловните дружини. Другата промяна, която предлагаме, е забрана за използване на всякакви капани за лов на дива свиня извън заградени площи. Това значи, досегашният текст беше, че до 1000 метра границите на 7 ловно-стопански райони можеше да се разполага ловни капани. Сегашният текст забранява поставянето на всякакви капани за дива свиня, на заградените площи. Тоест, може да има капани, които са предназначени за улавяне на животни вътре в съответните заградени площи. Това беше един от големите проблеми, по който реагираха доста ловни дружения. Изграждането на нови заградени площи за интензивно стопанисване на дивеча задължително вече се съгласува с Министерството на околната среда и водите. До сегашната граница беше 100 хектара. Предложението е, независимо от площа, всичко това да бъде съгласувано с Министерството на околната среда и водите. Освен това, като допълнителен документ, който искаме, е писменото съгласие на собствениците на имоти, които биха попадали за заградената площ, ако не е държавна територия. Това нещо също го нямаше до сега. На този етап ви предлагаме за публично обсъждане и предложението за отпадане на изискуемата ловна площ 70 хектара за един ловец. Това е много дискусионен текст, т.е. по него очакваме вашите становища. Дава си възможност за кандидатите за придобиване право на лов, които не са издържали изпита по ловно стопанство, да положат поправителен през месец септември. Сегашният текст не разрешава се полагането на поправителен изпит и изискваше кандидати, които не са издържали изпита, наново да кандидатстват по цялата процедура с обучение и съответните такси.
Към назначените средства за ловуване се включва и ловуването с лък. Това също е нещо ново. Провежда се изискването охраната пивача в стопанските райони на ловните дружини да бъде извършена от ловни надзиратели, като съответно се слага и нормата до 50 000 хектара сдружението трябва да начат 2 ловни надзиратели, от 50 до 104 и над 100 хектара 6 ловни надзиратели. До сега имаше такъв текст, който беше по-скоро пожелателен. В момента имаме не всички ловни сдружения имат назначени ловни надзиратели, а там, където има голяма част на непълен работен ден. Основната площ на сдружението, ловните сдружения до 50 000 хектара, това е основната брой ловни сдружения, така че за голяма част от ловните сдружения ще остане изискването за двама назначени на пълен работен ден за ловни надзиратели. На 100 000 хектара са само 4 сдружения, така че основната част е до 50 хилитара. Какво се очаква от това нещо? Естествено, очаква се подобряване на охраната и засилване контрол по база на пивача. Намаляваме бракониерството. Това е основна цел на почти половината текстове в закона за лови и база на пивача. Специалисти по ловното база, комуните сдружения, ловните надзиратели, както казах, ще бъдат назначени на пълен работен ден. В момента специалисти по ловно стопанство са повечето на непълен работен, като има специалисти, които са на 2, дори и до 3 сдружения. Т.е. работата е формална в тези случаи, не е отношение изпълнение на нормите на закона. Предложение за променени сроковете на ловуване. Група и лов на дива свиня, предлага се група и лов на дива свиня да бъде от 1 октомври до 31 декември. Същия срок се отнася и за група и лов на дива свиня в оградени площи. Каква е промяната? Промяната е сега се текста да решавате първите 2 седмици януари да се извърша групов лов в ловните сдружения, а пък до края на февруари имаше разрешение в оградените площи за ловуване приходи мъжки екземпляри. С тази промяна се уеднаквява сроковете за ловуване навсякъде. Промяната е съобразена с биологията на видовете, което само за групови лов, да, това става просто групови лов. Във връзка с извършените таксации последните години и увеличаване запаса на сърната, предлагаме да бъде разрешено груповото лове на сърна с едно много специално условие. Лове на сърна да бъде без кучета. Срокът за групов лов на сърна е предвиден от 1 октомври до 31. От 1 октомври до 31 октомври, т.е. само месец октомври. Трябва да отбележим, че с Зида на Злот предлагаме да се регламентира статутът на привилегированите участъци, студент кладници и речи, които се ступят. Предоставени са стопанисите на Националния ловен рибарски съюз СВРБ. Тъй като до сега имаше текстове, които бяха наясно, изтичаха срокове, сега предложението е това да бъде без съответна процедура, тъй като там има значителни инвестиции направени, но вноските, които трябва да заплащат за плащане, вече се определят по методиката за дивечуваните участници в горските стопанства. Бих искал да отбележа също, че със закона за изменение и допълнение закона за лъв, предлагаме допълнение текстовете, които касаеха лъва на мечка, с което практика като мечката не е ловен вид, текстовете отпадат от закона за лъв и за бъдеще разрешенията за отстрел на мечка ще бъдат предложението да бъдат давани на министър на околната среда и водите. В основни линии това е промяната, която предлагаме. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Кръстев. Уважаеми колеги, след като чухте презентацията по отношение на предложените промени в закона за лъвове и опазване на дивеча, предлагам да стартираме дискусията с участието на всички гости и заинтересовани страни. Моля всеки, който взема думата да се представи, предлагам изказването да бъде в рамките на до 3 минути. Имате думата за вашите предложения и становища. Да, имате думата, господин Ахмедов. Уважаеми господин Христов, уважаеми господин Дерев, уважаеми господин Костов, първо ви благодаря за организацията на тази кръгла маса. Най-после 25 години държавата и неправителствения сектор седнаха
на една маса, за да обсъждат в диалог бъдещето на ловното стопанство. В случая става дума за промени в ловното законодателство. Искам да ви кажа, че в 85% от ловната територия на страната, която се стопанисва от ловните сдружения, следствие на промените, които настъпиха в страната през последните 25 години, в нейното социално-икономическо развитие, се натрупаха много проблеми. Тези проблеми оказват сериозно влияние не само върху състоянието на дивечовите популации, но тези проблеми рефлектират и върху организираното ловно движение в България, което има 131 годишна история. Днеска ние не сме в състояние да дадем отговор на ловците, защо провежданата аграрна политика в страната води до частично унищожаване и пълно унищожаване на местообитанията. Днеска не сме готови и не можем да дадем отговор на ловците, защо след прибирането на реколтата веднага се изорават стърнищата и се нарушават местообитанията. Днеска не можем да дадем отговор, защо, когато ловец е излезе на лов, в гората има секачи, темпотове. Днеска не можем да дадем отговор на въпросите, които са свързани с намаляване на местообитанията и оказващото влияние върху биоразнообразието в природата. Днеска не можем да дадем отговор, защо не можем да се справим с ширещото се бракониерство в страната. От всякакъв вид бракониерство. Така че всички тези проблеми, като сложим и капаните, за които ние ви предупредихме още 2011 година с декларация на Общо събрание, че нещата не вървят в добра посока, след това 2013 година от засегнатите райони беше направена подписка от 10 000 ловци, която беше внесена в Народното събрание, също глас пустиня. След това протеста в Война на 5 сдружения също не беше обърнато сериозно внимание и нещата ескалираха. Националната организация не е срещу никой. Националната организация работи за защита на държавния и обществения интерес в областта на опазване на природата и най-вече в развитието на дивечовите популации. Не е тайна, че в момента състоянието на нашето ловно стопанство не е завидно. Независимо, че отчитаме 4-5 години някакъв ръст от 4-5 до 6% в отделните популации, но нещата не са така. И сега, когато България е част от Европейския съюз, има възможност да се нареди до най-развитите държави в света, и когато ловно стопанската система на страната е заимствана от Австрия и Германия, ние имаме уникалната възможност да реновираме, ако мога така да се израза, нашата ловна система, за да направим така, че България да върне своите позиции в ловното стопанство. Какво означава България да се ползва 24 000 диви прасета, диви свине, а в една Франция и в една Германия по 700-800 000? Какво означава, не смея да кажа, България да се ползва 5-6 000 сърни, а в една Франция и в една Германия 1 100 000? Така че има сериозни проблеми. Тези проблеми изискват много сериозна дискусия. Не се притеснявайте, ние на 11 ще проведем нашия митинг, за да кажем какви са проблемите на ловното стопанство. Ние не протестираме срещу никой, ние ще го направим пред законодателния орган на страната, за да поискаме от държавата в кратки срокове нова стратегия за развитие на ловното стопанство и нов закон за лова. Нов закон, защото в ловното стопанство има вече нов субект, така наречения трети субект, бизнеса, който ние подкрепяме, че той трябва да инвестира в ловното стопанство, от друга страна е държавата и от друга страна са сдруженията. В сега действащия закон, който реши проблемите на бизнеса, той основно е направен за това, да реши проблемите на бизнеса и ги реши. И ние не възразяваме против това. Той даде възможност държавата да отдаде своите държавни райони на бизнеса, за да може да инвестира. Очевидно държавата не е в състояние
финансово да поддържа тези площи, окей, това няма никакъв проблем. Но този закон не реши от тези три субекта регламенти, правила и отговорности, за да може да не се стига до това положение да се ескалира напрежение в ловните структури по места между съответните стопанисващи дивеч. И в тази връзка, бих желал да ви предложа, както се казва в понеделник, тази кръгла маса да се запази на експертно ниво и да започнем да обсъждаме проблем по проблем на ловното стопанство, за да можем до края на годината да подготвим една национална стратегия и евентуално през следващите една до две години ние да отидем на един нов закон за лова. Иначе ще стоим на това положение, което сме в момента. Няколко конкретни неща по сега предлаганият проект за закон. Въпросът с капаните приемаме, но той няма да реши като цяло проблема. Защото тук става дума за непрофесионално подготвените хора, има така наречените бази за интензивно развитие на дивеча, в които бази за интензивно стопанисване на дивеча има съоръжения, които са необходими и са важни. Майчин двор, климатизационни огради, климатични огради, така нататък няма да ги споменавам. Това е важно. Там трябва да има един ред. В тези бази за интензивно стопанисване са главно големите наши държавни стопанства, благодарение на които през последните 50 години ние възстановихме и запазихме това ниво на нашето ловно стопанство. Но има още над 100 участъка, които са раздадени също на юридически лица, където там не знаем какво става. И проблемите естествено идват. Лови се диви с капани, вкарва се в оградените площи и в събота и неделя стигат с цифри от 100 до 200 диви свине да се избиват за два дена. А отстрани, по край оградите, ходят ловците и се събират да бият по една ракия, защото не виждат никаква дива свина. Вие разбрахте, че основният вид лов на българина сега е дивата свиня. Няма какво да се заблуждаваме. Той почти не ходи на сърна, почти не ходи и не сте прегледа, но освен браконьерите, за които вие тук споменахте преди малко, че има такъв елемент. Така че този въпрос трябва да бъде решен окончателно. Ние се притесняваме, че държавата няма да може да осъществи ефективен контрол. Това е нашето притеснение. Защото ако това го имаше, нямаше 6 години да се стигне, както аз ви казах, до 2011 година, да се стигне до сега, до този момент, когато напрежението в структурите да ескалира. Аз в момента получих днес и една декларация на сдружението в Казалък, но ще ви спеста да ви я прочета, защото наистина има напрежение. Това е първият въпрос. Вторият въпрос, ние не можем да приемем сегашната схема за охрана на дивеча. И ще ви кажа защо. Можем да я приемем по икономически причини. В нашата система трябва да бъдат назначени 470 ловни надзиратели. Това означава, че нашия ловец, ако сложим по 15 000 на година разходи за заплати, осигуровки, транспорт, не слагам тук командировки, бензин и така, той трябва да се бръкне с още 7 милиона и 500 хиляди. Опита, който имаме до сега, 94 ловни надзиратели имаме в нашата система, около 500 хиляди лева хвърляме за фонд, резултатът е отрицателен. Ние в Бургас, тук са колеги, че ги виждам в Бургас, направиха този експеримент и назначиха 4 ловни надзиратели с по 2 екипа, с автомобили, всичко оборудвани, в крайна сметка, като имаме предвид какво е правораздаването, в крайна сметка и заловените бракорени, никакъв резултат. Тези, които са изключени, отиват в алтернативните сдружения или в някакви други субекти. Така че на този етап трябва да се мисли много сериозно и да се проведе много сериозна дискусия по този въпрос. В същото време ние искаме и сме съгласни охраната на дивеч да се назначи или към предприятията, може да бъде подвижна ловна стража, или към регионалните управления на горите. Ако няма пари, ловците, които са членове на националната организация, дават всяка година на държавата под формата на вноски за стопанисване, отчисления и така нататък, около 4 милиона и половина лева. Нека държавата да ни помогне в този труден момент, когато виждате какво е социалното положение на хората, тези 4 милиона и половина лева, нека да се върнат и да се направи една ефективна охрана. Още повече, че държавата с останалите институции, МВР и Горската стража, ще бъдат много по-ефективни от
отколкото в една обществена организация да се изгради един такъв сериозен апарат, който няма да може да бъде дори подготвен за такава цел. Няколко думи за нашите ловни стопанства. Колеги, ловните стопанства не са били никога дивечовъдни участници. Ловно стопанство Студен Кладенец е създадено върху площи на ловните дружини, върху райони, където е било критично стопанство. Ние го стопанисваме 50 години, инвестирали сме, създали сме едно от най-добрите елеонови стопанства в страната. Сега имам чувство, че ни ги удържавявате, искате да ни дадете по цени, каквито се дават на другите субекти. Ловно стопанство Еледжик го стопанисваме 70 години, изградили сме го ние, създали сме това, което има и мисля, че ловно стопанство Еледжик също е добро стопанство. И ние бяхме направили предложение, понеже никъде не се прави квалификация на картите, които са в системата на сдруженията, тези две стопанства да бъдат регистрирани в Министерството на просветата като бази за квалификация и да започне по програми подготовка на кадрите, които работят в системата на ловните сдружения по организация и управление на ловното стопанство. Това са много сериозни въпроси, които изискват по-широко обсъждане. Моля ви да се ориентирате. Добре, благодаря ви, до тук. Благодаря и аз. Други са проблеми. Господин Дамян, имате думата. Моля микрофона да. Не се слуша. Една взима думата и тук. И важно да има организирана продукция. Микрофон. Уважаеми господин Христов, господин Жара, господин Костов, Кръстев, уважаеми колеги, за пореден път чуваме, че основният проблем на ловното движение са средствата, които винаги липсват и несъвършенствата на закона. Аз в голяма част от изказването на господин Петков имам резерви, защото първо не за първи път държавата и сдруженията и заинтересованите лица сядат на една маса да обсъждат проблемите на ловното стопанство, пазване на дивеч и организацията на лова. Второ, тогава, когато държавата база действащия закон е предоставила на организираните лоцинат 85% от ловната площ на страната, би било редно самите сдружения да намерят начин да осигурят средства. Нямам нищо против тази охрана да бъде поета от държавните предприятия и от структурите на изпълнителна агенция, но за целта не е необходимо държавата да дава средства. Би било редно всички ние като лоци, ако действително искаме да продължаваме да бъдем такива, ако искаме да направим всичките ловни видове да станат защитени и да включат червената книга, трябва да променим начина си на мислене и отношението към българския дивеч. Т.е. никъде, по никакъв начин не е казано, че българския ловец може да ползва национално богатство срещу един членски внос и 50 лева таксата с стопанисва. Значи тази такса може да стане и 100, и 200, и 300 лева, защото лова не е задължителен спорт, той не е задължително удоволствие. Това е един скъпо платен спорт, който задължава хората, които искат да го практикуват, съответно да полагат грижи. И ако действително това, което отчитаме, че ползването в България в сравнение с Европа е много ниско, ако това, което казваме десетки пъти, че таксацията не е верна, респективно плана за отстрел не е верен, там всичките други неща, върху които са структурирани нашето ловно стопанство, то вината лежи споделена и тя не е в никакъв случай не е само в държавните структури, защото основната част от участниците в ловното стопанство, хората, които ползват и стопанисват, казвам сме, защото и аз съм организиран ловец, е в организираното ловно движение. Тоест, според мен предложенията са действително на база консенсусни пунктове. Ясно е, че закона има нужда от промяна, но едно нещо трябва да е ясно. Трябва да се отделят повече средства за ловно стопанство.
стопанска дейност от една страна и от друга страна трябва да се преосмисли начина на разходване на тези средства, защото аз би казал, че от близо 5 милиона, които се събират за стопанисване на дивеча, надали ги харчим по най-удачния начин. Знам, че има програма за дребен дивеч, знам, че има програма и за едър дивеч, но ефективността от тази дейност за опазване на дивеч е нулева. От тази връзка се връщам на капаните. Недейте да ставаме по-големи сръци от папата. Капана е ловно стопанско съоръжение. Аз питам, ако в площите предоставени на организирания ловец е необходимо да се разсели, да се аклиматизира някакъв дивеч, къде ще го направим? Тогава ще променяме закона за един капан, значи за целта има благоустройствени проекти и програми. И аз мисля, че ако на определени места някои служители или някои структури или някои ползватели са си позволили да не спазват закона и да го нарушават, това може по най-лесния начин да бъде констатирано и те да бъдат принудени задължени да спазват закона. Другият основен момент е отпадането на 70 хектара ловна площ. Много лесно е да махнем тези 70 хектара и да направим 5 пирамиди от сдружения ловци, колегите и градове. Питам как ще преразпределите тези средства, които в момента се събират за стопанисване на дивеч. Ние нямаме финансов механизъм, т.е. това, ако става, трябва да стане на следваща стъпка, на следваща фаза, когато действително имаме една приятна стратегия за развитие на дивечи, която не трябва да е както сега съобразена с политическата визия и ситуация трябва да е подчинена единствено, както каза господин замминистър, на опазване на дивечи и след това на лигуването, защото ние година на година отиваме в нисходящо развитие на цифрите, въпреки че по официални документи са възходящо на състоянието на дивечовите популации. Благодаря ви. Благодаря, господин Дърнянов. Още един път ви моля да се побира на работа. Тези 3 минути и да се представят. Моте думата. Професор? Добре, Петър, моте думата. Уважаеми дами и господа, по повод изнесените тук факти, напълно съм съгласен с господин Дамянов, повечето от неговите корекции. Във връзка с назначаването на горска стража, преди година, може би, коментирахме за създаването на Национална горска стража към сдружения, към националните сдружения. Ефекта от подвижната горска стража, която беше назначена към Министерството, е доказана. Актовете, които те създадоха по закона за лова, са пъти повече от актовете, които са издадени от местните подразделения на Министерството на земеделието и на ловните сдружения. Сами знаете, че обвързаностите в съответните райони са ясни, близки отношения. Не може човек, който е назначен от сдружението, да контролира самото сдружение и изпълнението на задачите по охрана на дивеч. Така че може да се помисли по отношение на това къде да бъде разположена тази охрана и според мен, ако е централизирана в националните сдружения и бъде подвижна горска стража с по-малко състав, ще има по-голема ефикасност, отколкото ако бъде назначена на местно ниво. По отношение това, че в много от районите няма дивеч при наличието на друг субект, тук също има отношение начина на хранене, начина на стопанисване на дивеч. Въпреки, че точно на мен не ми отива да го кажа, но трябва да го кажа, много от сдруженията не разходват необходимите средства за подхранване на дивеч. И това е факт. От тия средства, които отделяме от такса ползване и стопанисване, отиват за банкети, за други неща, контролът е силно занижен. За съжаление, при нас от сдруженията трудно ние можем да контролираме тези средства. Но основният проблем там е този. По отношение на изменението в член 7, алинея 8 и 9, предложенията, които са направени за разделяне на водностопанските райони, според нас това е невъзможно да сработи този текст,
това е две спорещи страни да дадат съгласие за нещо, което е спор между тях. Абсолютно мъртво уреден текст в самото начало. Дали сме мотивите, да не може две спорещи страни да дадат съгласие за въпроса на спора. Това много моля да се прецизира и да се погледне реално, защото ще се получи точно като член 30а от закона. Един път се тълкува така, а другия път се тълкува обратно. И колкото по-малко държавата взема отношение в сдружаването и в принципите на сдружаването, толкова по-добре. Според мен държавата трябва да има контролните функции. Свободното сдружаване на ловците е решено от Конституцията и държавата не би трябвало да се намесва в сдружаването, в формите на сдружаването. Ако върнеме ловностопанските райони, всяко населено място си има обособено ловностопански район, всички проблеми в страната приключват. Защото тогава ще бъде ясен всеки ловностопански район, това от години се коментира, но никога не е имало политическата воля да се случи. Случи ли се това, спират всички проблеми с деления, с кърки и с разкрави по отношение на делението на ловната територия. Благодаря ви. Благодаря, господин Петарков. Професор Кучетов. Добър ден на всички, уважаемото председателство, дами и господа. Аз представлявам една неправителствена организация и по-скоро бих искал да акцентувам върху това, че изказвам собственото си мнение като човек с билет ловен на 68 година. Интересното, което е, да ме простите, ако да влезе в 3 минути, интересното, което е винаги при тия дискусии, които имаме, че те винаги започват с ние и вие. От едната страна вие е държавата, а ние сме сдружението. Изключително грешна концепция, защото част от хората в тази зала знаят, че понятието вие се даваше и се казваше кой е вие и кой е ние. В този смисъл какво искам да ви кажа? Че тази дискусия е резултат на едни неформални разговори с Комисията по земеделие и гори, с Изпълнителната агенция по горите и Министерство на земеделието, което слава Богу се превърна в този разговор. Каква беше едничката цел? Едничката цел беше, че България, която иска да се развива като европейска страна, иска да се приравни към начина на общуване, начина на отношение към ценностите и природата, решихме, че трябва да се подигне ловната култура в България, която трябва да се изрази в стопанисването на дивеча. Това бяха основните начални разговори, които изкристализираха в тия неща. Искам да ви кажа, че господин Иван Петков винаги е изнасял една назидателна лекция, включително като се събрахме през зимата в комисията и ни обяснява как България и българското ловно стопанство ще пропадне без организацията, което категорично не е така. Категорично не е така. Организацията е нещо, което е хубаво, но категорично не е така. Препращам ви веднага към един закон. Държавата е предоставила на всички нас републиканската си пътна мрежа и ние за тази пътна мрежа плащаме пътен данък, винетка, гражданска отговорност, пожаровестител, триъгълник, не знам си какво си и така нататък, което излиза, като си представите и за страховката на колата, което излиза некъде средно около 700-800 лева. В същото време държавата е предоставила на ловците 85% от ловната си площ, която въобще не знаем колко струва, защото нямаме осъвременяване на дивеча, нямаме законови мерки срещу действия, срещу трети лица или трети субекти. Примерно, ако една дружинка по време на лов запали една гора, кой носи отговорността? Години наред ние отказваме категорично да въведеме понятието гражданска отговорност по време на лов. Стават инциденти и така нататък. Преди 2 години аз писах писмо до министъра на земеделието, протестирайки против абсолютно необоснованото намаляване на таксата за стопанисване за хора над 65 години инвалиди. Това беше най-великата глупост, която можеше да се чуе. Първо инвалид човек не мога ходи на лов, защото трябва да ползва огнестрелни оръжия и така нататък. И второ, ако отидете на един от тия лове, които всички сега тук не щете да признаете, с местните нови членове на списъка на 400-те милионери в България, от които 80% са ловци,
ще видите, че тия, които от тях са над 65 години, плащат половин такса лов, а само автопарка е, който е на полето, примерно струва 300 000 лева, да не говорим за пушките. Таксата за стопанистване трябва да бъде реципрочена на данъчната декларация на субекта. На данъчната декларация на субекта. Освен това, казваме, господин Пиперков казва, не може ние да назначаваме хора, които нас да ни контролирате ми. Добре, тогава ние като данъкоплатци, понеже от нас излизат заплатите на МВР, значи не може Емил Ангелов да ни проверява по линия на КОСТ, след като ние данъкоплатците му оформяме заплатата. Това са абсолютно несъстоятелни доводи и твърдения. Ще ви кажа следното нещо. Не само трябва да се контролира всички, трябва да се въведе за отговорните длъжности в сдружението образователен ценз. За председател на дружинка задължително трябва да има средно образование, за председател на сдружение бакалавър. Не може той да става работодател на един друг, който си иска да има горско образование и да не може да прочете азбуката до края, да не може да се подпише. Те не имат четки за зъби вкъщи, нали? Ще управляват. И тук идва другия въпрос, че когато се сключва договор за стопанистване, трябва задължително договор за стопанистване да влече материално отговорно цето. Тук е място на осъвърсяване на дивеча. Имаме таксация 100%, по 100 лева, 10 000 лева. Председател на сдружението сключва договор, вменяваме се отговорност. Ето ти материална отговорност за 100 000 лева. Докато не правим тия крачки, всичко останало е ала-пала. И искам да ви кажа, че това е задължително освен това. Откъде на къде, примерно, ако мероприятията ловно-стопанските не са изпълнени, местните директори и там на РДГ-та и на горски стопанства си затварят очите, защото разбирате ли, шумобаджанатината, особено комисията, е такава, че става страшно, нали? И той пак прави договор на това нещо. Включително аз съм изразил това нещо писано до господин Русев в отдел ЛОВ. Включително, освен променянето на сроковите, ние трябва да дадем възможност в местата, които таксацията е не такава, когато се очаква и мероприятия да не са направени, да не се ловува всяка събота и неделя, да се ловува само един ловен ден. Да кажем само събота, в неделя да се ловува. И не на последно място искам да ви кажа, да ми извините за израза, обаче чувствам се страшно неудобно от това, че съм член на една организация, която непрекъснато спекулира с това, ще събереме на протест, ние ще протестираме, ние ще стъчкуваме, ние такова. Аз работя 36 години в сферата на здравеопазването. При нас закона изрично казва, служителите на здравеопазването нямат право да стъчкуват, освен символично. Интересите на ловците се приплитат в два закона, има един вектор. Закона за контрол на общоопасните средства, оръжията и закона за лова и опазване на дивеча, аз би го наричал, трябва да направим закон за спасяване на дивеча, а не за опазване на дивеча. Откъде на къде някой, който въобще няма право, не е областен за това нещо, ще оповестява протест, ще събира хората преди години. Тогавашният председател от 96-7 година каза, че ще предизвика един протест, ще ли да отида 100 000 души пред парламента, не знам си какво си и така нататък. Господа, това е изключително некоректно, да се спекулира с членовете на сдруженията като политически субекти и да бъдат използвани за тия цели. И тук апелирам в лицето на господин Костов и господин Христов. Престанете да се съобразявате с това, че ловците били потенциални избиратели и не знам си какво си. Шофьорите са пет пъти повече от ловците и те са избиратели и така нататък. Закона трябва да бъде еднакъв за всички. И трябва да ви кажа, че в закона за лова и опазване на дивеча задължително трябва да влезе. Категорично се забранява използването, агитирането и за каквато и да е дейност членската маса на сдруженията. Категорично. Значи те могат да протестират чрез управителните органи на сдруженията, писано по съответния ред и начин. Последно място искам да ви кажа, точно така това ви казах. Така, и последното искам да кажа за капаните. Значи това е като карането и пиенето. Еми като е забранено да се пие и да се кара, няма да се пие и да се кара. И всеки ден има хора, които пият и карат.
как ще се хване дивеч за разселване, има си начин как това става. Обаче повечето директори на горски стопанства са едни, да не ви кажа какви са, и те нямат четки за зъби, никой не смее да напише една заповед. Когато излезе закона за горята, господин Костов, вие събрахте българската общественост отдолу да кажете новия закон за горята. Там има един член за АТВ-тата, моторите и нестандартните превозни средства за действията и върху пътищата. Искам да ви кажа, че ако има един директор в България, който да е написал табелки, определяйки маршрути за каране на АТВ-тата и тия работи, е как ще има като АТВ-та карат местните чубачи, да го преработватели, да го секачи и така нататък, и директорите като мижатурки стоят и не смеят да предприемат нищо. Това е цялата работа. Благодаря ви. Благодаря ви, професор Кучев. Още един път ви моля за регламентът. Имате думата. Заповядайте. Съвсем накратко. Само една реплика. Иван Петков не свиква митинг. Решението за митинга е взето на общо събрание. Вие смятате, че Иван Петков е оня генерал Руско с пагоните. Няма такова нещо. Иван Петков е председател на управителния съвет. Той има най-малко функции в националната организация. При положение, че дадохме и тази самостоятелност на сдружението юридическа. Вие това много добре го знаете. Така че не го свиквам аз самолично. Румил Лачев, Български ловно-рибарски съюз. Уважаеми господин Костев, Кръстев, Каменов, Христов, господин Жирев. Ще взема отношение най-вече във връзка с организационната структура на ловата, тъй като проблемите, които касаят дивеча, всичките проблеми, които на нас и замерят, така нататък, те са много по-широки, много по-дълбоки и няма да можем да ги коментираме. Направихме три работни срещи, на които в общини нещата се повтарят, за съжаление и този път. И моето категорично предложение е каквито и промени да правим, да бъдат свързани с решаване на проблемите, които досега имаме. Проблемите, които излишно да се повтарят всеки път на масата, да се дискутират и без да се излиза с някакво конкретно предложение за тяхното решаване. Така че няма смисъл да ги казвам. Категорично искаме каквато промяна да направим в закона, касаещи организационните структури, да бъдат за решаване на съществуващите проблеми, тъй като то други няма. На практика ще бъдат решени. Това е, което искам да кажа първо. И второто, което дори го поставих като въпрос на това заседание, което беше проведено в Комисията по земеделието на Народното събрание. Общо с по-старите колеги се познаваме в системата съм от 1978-1979 година, като респективно е било в рамките на Министерството на горите тогава, това в Българския съюз. Говори се за ловно стопанство. Искам, ако може, специалистите да обосноват точно какво се разбира от ловно стопанство. Защото когато си спомням, нали, в тези минали години, за които много хора се връщат там с някакво стави, по отношение на лъва, имаше действително ловно стопанство, което се беше организирано от държавата, държавата го структурираше, някакво създаде. Дори на един определен момент в историята ни стане едно от най-великите в България. И ако сега говорим за ловно стопанство, ние трябва да знаем какво точно представлява това ловно стопанство и какво ще представлява за бъдещето. Защото ако тръгнем по начертанието, което преди малко каза господин Петков, да има стратегия до края на новата година, след това да даде 2 години, да има нов закон, ако не е ясно какво разбираме по ловно стопанство, като цяло за държавата, като има двата варианта, държавни гори, държавни земеделски земи и така нататък, и така нататък, просто няма да се стигне до никъде. Това, като говорим за ловно стопанство, предложението ми специалисти, експерти да се произнесат по този въпрос. Благодаря. Благодаря, господин Иванович. Други колеги? Аз моля колегите, които са на масата, всички са на заните, всички са крайни експерти. Сега чухме основно днес изражение и така държавата на някъде. Тука виждам колегата Иван Метко, безспорен експерт, колегата Стефан Авраамов, който е участвал в Върховния съвет, представител на неправителствените организации, колегите от общините, колегите Тендарков. Господин Метков, може би, аз се позволявам да взема нещо, защото няма време за така дълги декларации. Уважаеми господин Христов, уважаеми господин Костов, уважаеми колега Желев, колега Кръстев и Каменов, уважаеми колеги, действително
със съжаление трябва да заявя, че ние използваме всеки повод да се разделяме на, както казаха и колегите на ние и вие, на държава и на овци. И аз много съжалявам, че и закон за лова, той е сравнително лек закон и той е отново е повод за разединение. Действително, ние отдавна обсъждаме тия промени и наистина всички се бяхме обединили около едно становище, че трябва да пристъпим с някои сравнително малки крачки допълнение и изменение на сегашния закон, което да служи като основа за действително един преработен закон в бъдеще, след като бъде окончателно приета и изготвена стратегията за развитие на ловното стопанство в България. И действително ние се обединихме върху тия промени, те носят консенсусен характер, така мислех до срещата. Сега виждам, че пак трябва да се върнем от начало и продължаваме да правим едни и същи изказвания. Така аз изразявам известно съжаление за изявленията на моя началник коловна линия Иван Петков. Аз ще много в Съюза на оцепиреволосите в България. Той няма нужда да си подготвя ново изказване за 11-та. Просто трябва да повтори тия неща и ще бъде посрещнат с овация. Не 85%, точно 88% от ловната територия на България. Ловните права върху нея са на нас, българските ловци. Това право ние го получаваме чрез пряко договаряне с 15-годишни договори, които се побират на една страница. Отговорности и задължения и права. Няма конкурс, няма пазарни механизми, директно по право. И това е заложено в закона. Това е огромна привилегия. 88% от ловната площ и потенциал на България се предоставя по този начин. Аз не мога да приема изказването на председател на Съюза на ловците и риболовците. Просто то съдържаше контра на абсолютно всички промени, които се предлагат тук в предложението, изготвено от Министерството на земеделието. Липса на всяко желание за поемане на някаква отговорност. Колегата Дамянов каза, и аз потвърждавам, и след темпераментното изказване на доктор Бежиев, ми естествено, че разходите по охраната на дивеча трябва да се поемат от той, който има ловните права. Държавата няма право, особено в ситуацията, в която се намира, да харчи нито една стотинка за тая цел. Естествено, че това не е популярно решение, обаче аз гарантирам, че това ще донесе до успехи и до невероятни резултати след 2-3-5 години. Неуместен е примера, че сегашните 90 служители по охраната, ползата и ефективността от тяхната работа е отрицателна. Те са управлявани неправилно. И затова аз подкрепям тая промяна в закон, с която се задължават ловните сдружения да назначават специалист с определен ценз. Това е много важна стъпка за създаване на 400 работни места. Това е възможност за реализация на специалисти по горско и ловно стопанство. И разходите трябва да се поемат от всички нас, българските ловци, и ние трябва да го приемем това. Това е необходим разход. Естествено, че въпросът с капаните се извежда на преден план, преекспонира, защото всички разбираме от капани. Най-малко сме виждали капан за мишки. Обаче, когато става дума за ловни системи, за отношение, за плащане на данъци, това са твърде сложни теми. Това е което имам да кажа.
Благодаря, господин Ненков. Доцент Михайлов искаше думата. Моля ви само на микрофона. Ако има, може тук да го нещо. Благодаря, уважаеми господин представители, господин министър, дами и господа. Първо декларирам, че нямам нито конфликт на интереси, нито защитавам личен интерес някакъв. Аз представлявам катедра лово стопанство, които са на катедрата. И от името на четиримата колеги специалисти по лово стопанство, искам да кажа някакви неща. Първо, част от предложенията, които днес бяха анонсирани от изпълнителния директор на агенцията, катедрата в писмен вид ще подкрепи проекта, ако има ще даде и допълнително като мотив. Има едно-две предложения, които нас не смущават. Ние ще си дадем аргументите в писмен вид в седмичен срок. Ще ги защитим, ако има по-късно, разбира се. Има едно-две предложения, които пак казвам смущават. Не можем да се съгласим с анонсираното предложение на съюзите, доколкото те са съюзи. За мен няма това съюз за България. Нека не се заблуждаваме да подвеждаме народното представителство. Закона ясно и точно регламентира, че в България има една национална организация. Мутно не харесва това да променя закона, да го маха, да въвежда плурализъм, да сменя системи и модели. Това е на днешна дата. Съгласно закона за борба с дивеча в България, ясно кой представлява интересите. Как ги представлява, друг въпрос, какви емоции се влагат в отношение. Аз декларирах, че говоря от името на катедрата като специалист. По-важното в случая, излизайки от тези пръв поглед, наричате ги незначителни промени, някой ги нарече конюнктурни, бързи, да, те са необходими, важни, отложени. Използваме тази кръгла маса, дискусията днес и в близките месеци, да поставим фундамента на това какво ще изглежда ловното ни стопанство в краткосрочни, средносрочни и дългосрочни времена. Защото то е абсолютно незавидно. Състоянието на дивеча е катастрофално. България на последно място в Европа днес, през 2015 година, не зная дали някои наши балкански страни не са ползвали от нас, нямам пряка информация, но от страните членки аз съм категоричен, че ние имаме от водеща роля 90-те години, днес сме на дъното последно. Ако разширим географията, пак казвам, даже страни и географски обадащи в Европа, но не са страни членки, днес са в по-добро състояние. И не е критерия, много път си го говорил, публично. Това не е критерия колко зайци, фазани и сърния лени. Имаме един основни измерител за състоянието на ловното стопанство, това е размера на годишно ползване, качеството на трофеите, които добиваме. Това е основното. С това се съобразява Европа. Европа е отивайки, не попадете в срамни ситуации, да говорите колко благородни елени сърния диви си не имаме. Кажете колко ползваме и оттам ще разберат всички какво е състоянието ни. Според мен е изключително важно да върнем поглед върху модела, в който се намираме, който променяме от 97-98 година непрекъснато. Сега действащите закона от 2000-та година, 37-8 изменения има. Това означава, че ние залутаме в рамките на един модел. В основата на модела е ясно кой стои. Това е собствеността върху дивеча, държавна собственост върху дивеча и въпроса, който отговор е ясен, кому принадлежи правото на лов. Това стои в основата на един модел. В Европа има и друг модел, в Европа има един подмодел в Швейцария, да речем. Да не се сравнявам с Швейцария. И тук е ясно и точно, трябва да поставим въпроса, тъй като дивеч е държавна собственост и правото на България е държавно право, развивайки модела, системата за развитие на ловното стопанство, какви слабости и грешки допуска и владетеля на това право. Имам предвид държавата. Ясно е, че държавата също допуска слабости. Не съм съгласен, някой го каза, че сме решили въпроса на дивечовъдните участници на частния бизнес. Отидете частния бизнес, дали са доволни от тези измислени варианти на договори за съвместна дейност, които в Европа не съществуват. Договори за публично-частно партниране с държавата. Такова нещо в Европа няма. Питайте ги. Мисля, че тук тихомиране те виждаме, ако си на фона на светлината от среща, дали това е добре за бизнеса. Затова поставям въпроса. Държавата е в правото си. Чрез закона да въвежда регламенти, да въвежда регулации, да въвежда ограничения. Тя е този субект, който стои в основата на ловното ни право. Тя може да въвежда критерии за ловните сдружения, но няма да изпадам в детайли по редица изказвания с част от които не мога да се съглася днес. Тъй като пак казвам,
За да говорим за детайлите, ние трябва да познаваме цялостната система, цялостния модел, който функционира. А това не липсва, това не липсва 15 години. Така че, пак подчертавам, важни са тези промени в закона за лова, надявам се да минат. С тези неща, с които те да не е съгласна, ще изложи писмени мотиви, ще ги даде, ако се съобрази, държавния орган се съобразява, парламента също или Министерския съвет. По-важното е да се осмисля с какъв модел на ловно стопанство искаме да развиваме. Дали ще запазим модела, в който в основата ще види, че държавна собственост и правото на държава право, или ще променяме модела, който стои в Европа, в много европейски страни. Така че това са важните неща, които се изходили с вас. Благодаря, доцент Михайлов. Повядайте, може да се представите. Иван Петров, доцент за водно стопанство от Института за водата при БАН. За да бъда кратък, ще привлека вниманието ви на по три точки. И така, уважаеми колеги, едва ли някой от нас знае точно или дори приблизително числеността на запасите на основните видове дивеч. Не е тайна, че в някои случаи дори приблизително те се различават от реалните. Във връзка с това, предлагам да се направи, да се сформира работна група за таксиране на дивеча, за определяне на съвременни начини за това, тъй като без да се знае числеността на дивеча, няма как да се определи съответното ползване. Следващата точка е да се свика национално съвещание по преколесието. За мое голямо съжаление, през последните десетилетия преколесието се превърна в официално поведение на организираните лоци. Данните, които бяха споменати за ползването на сърната, вероятно се различават десетки, може би стотици пъти от реалните. За да се изяснят тези въпроси, също трябва да се създаде система за точно отчитане на отстрела. Тук приветствам инициативата на уважавания от всички нас колега инженер Неков за предлагането на съвременни начини за отчет на убитите животни. Спомена се от инженер Тони Кръстев, че мечката не е дивеч по смисъла на закона. Едно мое проучване от преди няколко години се установи, че огромно количество животни, стотици животни, не се вписват в отчетите нито на таксациите, нито като пръст, нито като отстрел. Мечката няма врагове, естествени врагове в нашата природа, освен човек. В същото време, независимо от стъгълния и пръст, нейната численост не се увеличава съобразно очакванията, което означава, че има някаква форма на регулиране на числеността и не се наема да кажа каква е. Във връзка с това, третото ми предложение е да се създаде работна група от специалисти по лова и ловното стопанство. Колеги от Министерството на околната среда и водите и юристи, които да осъвременят съществуващия план за действие за кафявата мечка и да набележат мерки за регулиране на числеността й. Имам пред регламентирано регулиране на числеността й. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Петров.
Петър Янков, представител на Българско дружество за защита на птиците. Уважаеми господа народни представители, уважаеми господин Костов, господин Кръстев, преди всичко съм да благодаря за отправената към нас покана. Ние не сме специалисти в областта на ловното стопанство, но имаме отношение към проблема. Работиме от много години в проблематиката, която беше предмет на днешната дискусия. Няма да навлизам в детайли. Нашето становище ще бъде представено официално в изискуемия срок. Това, което ми прави впечатление от общата ситуация, всъщност е следното. Нормално е, когато става въпрос за ползване, защото в случая, казано или не казано, пред цялото време говорим за ползване на някакъв ресурс, да има противоречие. И то е очевидно в случая. Това, което е заслужава адмирация, е една ясна позиция на държавата, изразена в становището и в предложените промени от Изпълнителната агенция по горите и Министерството на земеделието и храните. И е нормално от другата страна, нека да го кажем направо, ползващите да не са напълно съгласни. Това, което бих искал да отбележа като представител на природозащитна организация, като представител на, ако щете, на гражданското общество, е, че още веднъж ние адмирираме поредния опит на държавата да защити обществения и държавния интерес. И в този смисъл ние ще подкрепим духа на предложените промени, като казвам, че конкретни предложения ще бъдат направени. Може би не във всички случаи ще бъдем напълно съгласни, но безспорна е нашата адмирация към опита да се въведе ред и да се защитят интересите на обществото и на държавата. Благодаря. Благодаря, господин Янков. Господин Аврамов искаше думата, след това господин Тонов. Заповядайте, господин Аврамов. Уважаеми господа народни представители, уважаеми господин Костов, уважаеми колеги, да се опитам да бъда максимално кратък. Законът за лова е един изключително труден закон. Ловна должност се състои от няколко десетки, бих казал, стотици различни участници, които по традиционния южен и балкански начин са скарани един с друг и всеки дърпа закона към себе си, без да се интересува от интересите на останалите. И в това отношение аз съм изключително голям песимист, че не бихам правим една качествена ловна стратегия и качествен нов закон. За да стане това нещо, би трябвало просто всеки един от хората в тази зала да се постави на мястото на своите опоненти, да се опита да ги разбере и да намери някакъв общ компромис. В тази връзка аз съм експерт на Българска фондация биоразнообразие и представител на неправителствените природозащитни организации Националния ловен съвет. В тази връзка бих казал, че подкрепям направеното предложение за промени в закона за лова. В него има неща, които мисля, че повечето заинтересовани страни подкрепят и да задължително трябва да минат до започването на новия ловен сезон, особено при важен случай с лова на дивата си. За останалите може да има някакви други дискусии, но това мисля, че никой няма дискусия, те са по мен трябва да бъдат направени. И съвсем накратко някои конкретни неща. По принцип е дискусионно предлаганото предложение за отпадане на административното ограничение от 70 хектара. Аз лично като експерт го подкрепям, но това би трябвало всички да знаем, че въведем ли от това, ние ще трябва да индексираме таксите за лов. И като говоря, които не са индексирани от 2002 година. И казано по друг начин, ние няма да дигнем билет, не трябва да дигнем билета от 15 на 30 лева, ние отиваме от 15 на 150 лева и за пример би трябвало да отидем и ще дам пример Гърция, където таксите за лов, годишно ловен билет е няколко стотин евро.
Също така мисля, подкрепям господин Бояджиев, че трябва да отпаднат привилегиите за пенсионери за нагруване, увъди стопанска дейност. И да кажем, аз като ти нямам привилегии за пенсионерите за по-евтин хляб. Би трябвало всеки, вършики стопанска дейност, да плаща едни и същи такси. Подкрепяме намалянето на броя на кучетата при лов на диви свини от 10 на 6. Това е изключително. Ова се случи да куповия лов на свиня безпокои изключително много дивеча и предлагаме те да бъдат намалени още повече, да се върне стария брой от 3, както беше в правилника, който беше променен в 2009 година, т.е. връщаме едно старо предложение. Също така за куповия лов на дива свиня, при който се извършва изключително безпокойство за дивеча, смятаме, че трябва да бъде ограничено в периода ноември-декември, да се извършва не повече от един път седмично за територията на една дружинка, тъй като кучетата, като ги пуснат те, честно казано, те гонят дивеч на територията на цялото дружество. И отива даже на съседни дружества. Тук процесът е, не мога да разбера как овците се отнасят с дивата свиня като знак с фашисти. Значи това живото не трябва да го мразиме. То не е като кралата, то от него, за да си имаш мляко, трябва да се грижи за него. Настоящия начин на ловуване с множество кучета и между 25-30 дни последователно няколко пъти дни в седмицата е просто варварски. И той е опасен не само за дивата свиня, и затова няма диви свиня на териториите на много от дружинките, но той е безпокои и мечката и пречи на възстановяването на елените и сърната. Тъжно е, че ловните сдружения не искат да поемат ловната стража. В такъв случай тя би могла да остане към РДГ-тата, като се издържа от приходите от индексирани ловните такси. От тук може да се направи една финансова калкулация. И това да бъде, да не се финансира от държавния бюджет, а да смъка на ползващия дивечовите ресурси. И съответно, ако и РДГ-тата не иска да я поемат, ние като природозащитни организации сме готови да ни упълномощите със закона да извършваме контролни дейности, да получаваме тези пари и да назначим 400 ловни стражари, които могат да ви кажат, че ще бъдете изключително безконтролни. И последно, за стратегията за лова, за бъдеще, би трябвало да залегне принципа на съгласие и несъгласие на собственика за лова на негова територия. Значи не може на моя част на земя, аз имам и гори, имам и земи, не може някой да ми дойде и ако ще и да ми се прекаля на ливадата. Ливадата си е моя и той трябва поне да ме пита. Или ако не съм съгласен, дали може да е пасивно в Франция, нито с пасивно. Ако не си съгласен, пущаш законът да смята, че си съгласен. Нали? Но ти ако пише, че не си съгласен, тогава се спира ползването. Но не може държавният орган да разрешава стопанска дейност на моята територия. Може да го разреши, като ми е експроприя. Благодаря. Благодаря, господин Аврамов. Господин Жев, господин думата на господин Томов. Благодаря. Уважаеми дами и господа, благодаря за поканата да взема участие в тази кръгла маса, която не е кръгла, но речем, че е кръгла маса. Асоциация Общински гори ще подкрепи промените, но ги разглежда като временни промени, които решават дейности, ловно-стопански дейности, конкретни ловно-стопански дейности. Аз искам да кажа, че господин Аврамов преди малко благодаря му за това, което каза най-накрая, но той това трябваше да го кажа още в началото, не като завършен господин Аврамов, защото ви казахте най-накрая. Ние много време ще се занимаваме с разни промени, с необходимости от тези промени, дори с нови закони, ако нямаме национална стратегия, която наистина да бъде стратегия. Преди две години ние обсъждахме един модел на стратегия в Пловдив. Колегите си спомнят за това.
Каква е съдбата на тази стратегия, на този модел? Не е известно, няма продължение. Ако не задълбочим вниманието си точно в това, и то веднага, ние ще продължим с това наше утре. Общините, като собственици не на горска територия само, а и на земеделски територии, върху които се извършват ловно-стопански дейности, няма как да нямат интереси, заедно с цялото гражданство на страната. В тази национална стратегия ние очакваме да бъде разгледан този въпрос. Да бъде ясно и за дълго време напред казано, що е това ловна площ и що е това дивеч. Когато сега по този закон и по този модел ние се занимаваме с ловно-стопански дейности, това е вменено на държавните предприятия, които са търговци по смисъла на търговския закон. Добре, държавата така е решила, но те се разпореждат с територии, защото тук термина е отдаване на ловна територия, а не отдаване на дивеч. Ако тия две неща са свързани взаимно, и те няма как да не са свързани, все пак трябва да се изясни какви интереси се засягат в този процес. В този смисъл казвам, че подкрепиме промените, които имат намерение да подобрят поведението на стопаните на дивеча, с едно предложение, на което настояваме, да се разработи в сегашния закон, сегашните промени, то не е толкова трудно, да се разработи механизъм за защита на интересите на собствениците на териториите. Тогава ще се постигнат два ефекта с това. На първо място ще се въведе справедливост, това за което говори господин Аврамов. И на второ място ще се осигури до известна степен повишаване на отговорностите на собствениците на териториите, когато те ги експлоатират тези територии, така да го правят, че да не засягат грубо интересите на дивеча, това за което говори господин Петков в своето начало изказване. Тоест да извършат такива мероприятия в своите територии, които да се съобразяват с дивеча, но в никакъв случай няма да бъде допуснато или не бива да бъде допуснато поведението на собственика върху територията да бъде съобразено с интересите на дивеча. Става дума за приоритизиране. Да, дивеча трябва да му бъдат създавани условия за неговото развитие, част от екологичната среда на страната е дивеча, но не може да се каже, че интересите на дивеча трябва да стоят преди интересите, например, на мероприятията, които са свързани с селското стопанство. Или мероприятията, които са свързани с подобряване състоянието на горите. В този смисъл някакви секачи, дървосекачи, такъв израз, съжалявам, не може да бъде възприят, защото тези някакви дървосекачи не са някакви, а са хора, които извършват горско-стопански дейности. Средата е гората. Дивеча обитава гората, а не обратно. Следователно, състоянието на териториите, в това число и горските територии, трябва да бъде на първо място, за да може те да осигуряват средата за развитие не само на дивеча, но и на други обитатели на тези територии. Подчертавам, ние сме заинтересовани и бихме били радостни и доволни, ако на това наше предложение за разработване на механизъм за отчитане на интересите на собствениците на териториите намери място в тази програма. А по-нататък ние активно ще участваме, готови сме, искам да кажем, ако ни поканите, в разработването на една стратегия за развитие на ловното стопанство. Благодаря. Благодаря, господин Томов. Господин Желев, имате думата.
Здравейте, колеги. Ще бързам, защото наистина времето напредна, пък и по стечение на обстоятелствата ще имам привилегията и на по-късен етап да се произнася по някакви текстове. Така че сега да не отнемам вашето време. Съгласен съм с изказванията на всички преждеговорещи. Всички каза нещо важно и съществено, с някакви неща не съм съгласен, но с повечето съм съгласен. И с господин Петков съм съгласен за това, че биотопа изчезва, че се разорават ремизите, че няма страничка и така нататък. Със всеки един да не се връщаме на изказванията на преждеговорещите. Всички са специалисти и познават материята прекрасно. Все пак, малко конкретика. Много пъти се споменаваше някакъв процент, сега вече и аз да се произнеса, аз мисля, че 87% предоставените територии. 6 от които са останалите 6 са на Д10-та и 7% на Д10-та, общо прави 100. Сега, това са предоставени, както и друг път съм казал, според мен, подарени на българската официал държавата. Какво значи? Държавата се свършила работа, тя била щедра и спазвайки традициите на нашия ловен спорт, които аз съм, изказвам си да съм много, що за традиции имаме, тя е предоставила 87% от територията за стопанисване и ползване. Както съм се изказвал и на други места, примерно на вечеринките, които прави Левен в Бургас, и с ползването се справяме, с стопанисването обаче според мен работа ни куца. Господ и той бил щедър, хубав бил топ, 4 годишни времена, особено покрай морето на изток, кратка снежна покривка, Вия Понтик и Вия Аристотелес. Значи дал Бог, дал и държавата. Останалото е в ръцете на ловците. Сега, направих си вчера с помощта тук на един колега. Така, една бърза сметка. Ще ме прощавате, защото повечето ги знаете цифрите, ама примерно господин Христо, понеже не е част от биологията, не знаете. 15 лева здраволовния билет. 30 лева средно членския внос. 50 лева право на лов. 95 лева до тук 100. Давайки тези пари, всеки български ловец има право да лова. Отделен въпрос е 30 как се разпределят. От тях още 15 пак се връщат в бюджета. Оттам нататък направиха това такава сметка. По 1,20 на месец струва позволително разрешително за лов на хищници. Ако всеки месец си го взимаш, за 15 лева ти целогодишно може да издържа лов на хищници, ако си гласували това право. 7 месеца може да ловуваш на първите дивеч, по 6,20 на месец са 50 лева. 7 месеца. И да излизаш на всяк път, всеки възможен ловен ти излед. Разбери се. Дивата свиня, 24 ловни излета имаш за 3 месеца. Даже малко повече, но смятам ги. От 2 дена? От 2 дена. 24 до 25. Не. 12 са по 8 магистралите на седмица. По 5 лева плащаш, при положение, че групата е 12 овци, почти няма такива. Със 120 лева. С други думи. Извинявайте за жаргонния израз. Всеки български ловец може да се изкърти на лова. За 180 лева на година. 90 лева. За ловна организация 80 евро плаща за един ден ловна организация. Без значение, че среща, няма да среща. Сега. Още на времето беше много трудно да стане член на Лов Рибарския съюз. Аз бях завършил и съм завършил лесото, дипломат по лов и т.н. и задържах изпит на общо основание 86-7 година. Все едно, че няма понятие от лов. Тогава, който влезеше вътре в съюза, казваше, аз съм вътре, не искам нови членове да приемат, и искам да се дига членския внос. Много егоистично. Защото имало хора, които били с ловци по сърце и душа видишли и нямало да понесат твой висок членски внос. Еми и той и аз съм турист по сърце и душа и ми са ходи на Малдивите, но имам си позволение. Лова е скъпо хоби. Винаги и навсякъде. И при всички случаи трябва да направим нещо, да подигнем тези цени за разрешителните. Това ще бъде и начинът, по който райони, където нямат много хора и отпадни изискването си всеки хектар, ще могат за сметка на това да приемат гости, ще си имат пари от разрешителните за лов. Така мисля аз. Също считам, че тези текстове, които са предложени до момента, са непълни, всички го знаем. На един ловен съвет, на който присъствах преди известно време,
гласувахме да направим ловна стратегия, възложихме там на някакви хора, направи се ловна стратегия, взеха се едни пари, сега чувам, че тя не върши работа. Значи трябва да се направи нова, защото всички ще се обединим по тезата и факта, че тази ловна стратегия ще играе ролята на един скелет или гръбнак, по който да развием един чисто нов закон за лова, защото проблемите са много. Не са само кампаниите, 70-то хектара и ловно-стопанските площи. Между другото, идеята да тръгнем да променяме този закон беше наистина, тук го споменах господин Пеперков и други. Аз като директор дълги години на горски стопанства и т.н. беше ми дошло вече до много високо да се разправяме прекъсно с проблеми между ловни дружини. Наслояване от години между личности и съпсуват и да се правя на арбитър и на съда в Страсбург и някой да ми звъни и да ме натиска, ма подпиши му договора тук, ма дай му там и т.н. Дай да измислим и ясни текстове, землищни ли ще са, дали ще са ловно-стопански райони или ловни райони, защото тук има според нас някакво несъответствие в член 7, време и 4 и т.н. И един път завинаги наистина да установим граници, да престане това велико преселение на народите. И това искане от разни дружини, че са още тени за сметка на държавни ловни райони, те останали 12% те още искат. Е, на какво отгоре? На тия пари, тук смешни, които даваш? На това, че са лавите браконери? По това начин мисля, че трябва да се дигне малко, да им се бръкне джоба, защото в момента всички знаем как се лова България. Той ще дори от някъде и вече, ами колкото има, той пък аз колко се и бърка. Нека да обръкнем джоба, за да остане мил и ако не ги залавя браконерите, то поне да ги съобщава, защото те и това не правят. Сега да се да говоря, че колко е неверна таксацията, всички знаем. Оттам нататък, каквито и методи да използваш в съвремени за допустими запаси и планови за отстрела, всичко е лъвава, защото ти тръгвайте от фалшива база, всичко оттам нататък е фалшиво. Да не говорим за приема на нови ловци, който е потресаващ. И в момента върви приема на нови ловци на килограм, примерно в Карнова. Не могат да се напишат имената, но ще взема билети. И какво чакаме ли от тях? Един интерес ли ще защитаваме? Че искал да има пушка. На срещата в комисията казах тогава на господин Петков и на господин Петков. Има 130 000 ловци, не 130 000 притежатели на билети. Ловците са много по-малко. Защото ловец, това звучи хора. Да не изпадам пропуск. С някои от текстовете на предлагания закон, аз също не съм съгласен, няма да кажа кои са. Само един ще е природно, аз няма да се съглася никога, независимо, че се съобразя с общото мнение, да съм на самата група. Такива са ми разбиранията. Учил съм се на лов от немския модел и считам, че това е недопустимо. Остава пак да се пуснат и кучета или пък да може да се среда с всичко. Или върви натам, на където върви модерното по лово стопанство. Защото тръгнем да огаждаме на този нови, нищо няма да видим. А пък ние имаме много големи грешки правим, като залитваме в популизъм, във всяко едно отношение, само по отношение на лова. Не може да ръководим по никакъв сектор, има най-малко държавата, по заглавията от вестниците, по това, което ще да протестира и няма да протестира. Благодаря. Благодаря ви, господин Желев, уважаеми гости. Моля ви за последни изказвания. Господин Терзийски, първо след това, господин Масил. Добър ден. Казвам се Васил Терзийски, може би много хора не познават. Собственик съм на най-голямата социална ловна мрежа на Балканите. Аз благодаря на Министерството за земеделието и храните, на Агенция по горите, че може би днес за първи път така, социалните мрежи присъстват на такава среща и са поканени. Мога да кажа, че така, пред нас има 50 000 регистрирани овци и на месец около може би 200 000 хора, овци основно в Балканите влизат и комуникират в нашата социална мрежа. Това, което чуваме и виждам, че днес има много тук експерти, някои си защитават лобистки определени кръгове, други кръгове. Аз съм тук, за да представя, основно да кажа, някои от вижданията на хората, които са в нашата социална мрежа, овците. При нас има не само овци, има и хора, които наистина се грижат, опазват дивеча, регистрират ги, пишат и така нататък. Еколози дори. Ние естествено, че ще спазим този 14-дневен срок и ще инициираме, ще изпратим и наши предложения към организатора на тази среща. Първо, ясно е на всички мнението на овците за капаните.
защото се полага жив тип кирич, който се вкарва в имигради. Основно говорим за частни стопанства, където те преследват едни интереси, материални, и започва едно избиване на килограм. Затова ние сме много против тези плани. Искаме пълна забрана на груповия лов в оградените пространства. Това не е лов. Всички сме на мнение, може би, че това е новаторство. И твърдо сме против този лов. Там се избиват едни други ниски страсти в събота и неделя на едни богати хора, които ходят и изхвърлят напрежението от седмицата в напрегнатото си ежедневие, финансово. Искаме също да се ограничи или забрана на дърводобива и извозването на дървен материал по време на ловен и размножителен период. И в тези местообитания, където дивеч почива. Не може събота и неделя, ние ловуваме и в същото време в съседното дере си режат, извозват си, говорим за безопасност по време на лов, спокойствие на дивеча, всъщност тези неща са изключително често срещани. Ние също сме много против бракониерството и имаме инициативи от може би няколко години, които се подкрепят, които дават резултати. Ние самите работим с сигнали, били сме в помощ на държавата и на държавните органи за бракониери, така че напълно подкрепяме всякакви мерки, които са против бракониерите и наистина да има осъди. Похвално е това, наистина, че сме поканени, затова искаме и повече участие и да бъдем повече канени и да представляваме гражданската квота на най-различни срещи на национално, регионално ниво, когато става въпрос за лов и за екология. Мислим, че можем да помогнем. Искаме удължаване срока на отселното плаващи веч до края на февруари. Тук има много специалисти, знаят през годините назад, до кога се е ловувало на плаващи веч в България. Ние ще се обосновем в писменото си предложение. Знам, че много от вас посещават и наистина четат БГЛОВ. Може би са чели, са запознати, че при нас инициираме много анкети, в които взимат участие хиляди хора. И там по най-различни въпроси хората са си давали мнението. Едно от тях е с много голямо мнозинство, 97 и не знам си колко процента. Хората се подкрепят, говоря за масовите български овци, които си дават свободно мнението директно, без да преминават през организации, е изработката на един документ, който да включва билета за лов, разрешително за оръжие и така нататък. И той да бъде така преведен по европейските норми, че да бъде валиден за територията на Европейския съюз. Лова на прелетен дивеч отдавна се обсъжда, всички знаят, ние искаме той да бъде в лицензионен режим. Не е нужно, всеки един ние сме свободни хора, граждани. Всяка събота някой да ходи сутрин в 5:30 в някое село и да се моли на председател на ловна дружина да ни даде бележка за лов. В много държави има лицензионни режими, ти отиваш, купуваш за целия срок за някоя местност, купуваш и така нататък. Мисля, че това ще доведе дори за повече приходи в държавата. Да, лова с соколи. Това не мога да. Ние не можем овците да разберем, защо нежеланието това нещо да се разреши. България и още една държава в целия Европейския съюз, където е забранен лова с соколи. Навсякъде другаде се лова с соколи. Това е толкова традиционен лов хилядолетия назад и дори това е обявено от ЮНЕСКО за национално, международно световно богатство. Какъв е проблема да се разреши лова с соколи? В България има такъв с 10 соколара. Да, естествено, то трябва да бъде направено и организирано по
такъв начин, че да не се допуска улавяне на птици, нали, от природата и така нататък, нали, никой не говори да се тръгне на юруш. Таксациите, знаем, че ние сме на нея, че също това е една измама, меко казано. Не съм съгласен и с това и предавам това, което е на хората, които може би образно казано представлявам тук. Намаляват броя на кучетата по време на гонка за диверсиона. Всичките, които разбират поне, когато говорите нещо такова, допитайте се до експерти, които разбират от ловна кинология, от кучета, тук има такива хора. Господин Сакакян и отзад други експерти. Ами то от една глутница от 10 кучета, реално работи едно, то откривате, но другите върват около гоначите. И вие искате да отнемете това щастие на някои хора, които обичат да имат кучета, да ги водят в гората, дали работят, дали не работят, или да им отнемете. Няма значение. Аз съм виждал и по 20 кучета, работи едно, другите, като чуят гръм и веднага се прибират от очите, има и такива. Няма смисъл. Това е едно излишно. Една излишна забрана, ограничение, която няма и да се спазва на всички. За трети път ви моля. Свършвам. И накрая искам да изкажа огромното си възмущение от професор Бояджиев за това, че те през годините отнеха възможността на възрастните хора до здравеопазване достъпно, сега искат да им отнемат възможността и да лобуват. Благодаря. Благодаря. Господин Василев, имате дума след това, господин Глъчев, и моля за. Да, ще ви дам. Наистина нямаме. Благодаря. Уважаеми господин Христов, уважаеми господин Желев, господин Костов. От казаното всички тук на тази кръгла маса днес, така в съзнанието ми излиза в крайна сметка, че ние трябва да кажем откъде започва проблема. Защото ние коментираме много проблеми, които са натрупани през годините, но какво доведе до тяхното натрупване? Истината е следната. До преди 25 години имаше изградена система, която регламентираше отношенията в тези 87% от предоставените водностопански райони за управление на водните сдружения. И тази система работеше. Това беше стегната структура с единна национална организация, която позволяваше спасване на определените правила и регламенти. В резултат на целенасочените усилия, които да разединят и да създадат нови правила, да внедрят нови субекти и така нататък, в годините се създадоха и се натрупаха всички тези отношения. Ясно е, че на този етап, нали, това като проблем не стои на дневен ред и едва ли ще има воля да се реши по такъв начин проблема. Нека да кажем, че без поставяне на една принципно нова основа и това, което каза доцент Михайлов, не изли ли ние приоритетите, не сложим ли основополагащия камък и около него да започнем да градим, каквито и промени да направим в последствие, ще се опитаме да решаваме последствията, а не причината. Нали, ако мога да използвам, въпреки че не съм лекар или медицински термин, ще лекуваме симптомите, няма да лекуваме самото заболяване. В тази връзка ние изказваме това, което каза господин Петков, несъгласието си с предложения принцип за назначаване на водни надзиратели, не защото няма нужда от такъв тип охрана, а защото сега действащи други разпоредби в закона практически ще обезсмислят труда на тези хора. И в тази връзка аз апелирам, първо се обръщам към господа народните представители с молба, възможност да бъдат предложени промени в наказателния кодекс, които наистина да завишат санкциите за извършителите на преклонирски деяния, които в момента са несериозни, като така не създават необходимия респект в обществото, за да предотвратят такъв вид деяния в срещу българската природа. И се надявам, че ако все пак се настоява действително се върви към назначаване на водна стража, която е, пак казвам, по моя лична оценка, безкрайно необходима,
да се помисли и създадат необходимите допълнителни предпоставки в други текстове на закона, които не са предмет на сега предложения проект, въпреки че е ясно, че те не за всички ще бъдат приети и консенсусни, но които да създадат реално условията на тези хора да се получи ефект, да има ефективност от тяхната работа. Защото не е необходимо само да създадем заетост, по-моему, на тези млади хора или специалисти от гилдията, в крайна сметка изразходването на един финансов ресурс е необходимо да доведе до ефективност. Благодаря ви. Василия, последни изказване, господин Вълчев, те думата. Господин Вълчев, СДП Балкани. Аз като цяло съм съгласен, така да почти напълно с колегата Аврамов. Искам само още две неща да допълня. Най-напред темечката. Знаете, че ние сме инициатори и също едни от основните изпълнители на плана за действие за вида. В този ред на мисли възстановяване на старото положение на закона преди 2010 година, плюс актуализация на плана за действие за вида, е най-доброто, което може да се направи в момента. Благодаря за инициативата. Искам да кажа за таксациите. Вече чухме мнения като представител в Национална комисията по ловно стопанство на Националното сдружение. Знам, че още зато корифеите не приемат таксацията не само за неточна оценка на числеността или на запаса на дивеча, но даже и на тенденциите. В този ред имам едно конкретно предложение, поне пилотно да се въведе събиране на информация на броя на човек от дни, колко ловни дни има и броя на убит дивач. Може да се направи пилотно само с дивата свиня и оттам да се планира ползването, защото таксацията няма смисъл да я коментирам и аз. Мисля, че това може да се регламентира добре в подзаконови нормативни документи, но трябва ясно да се посочи, че сега имаме добра възможност да го направим в закона. Ще дадем съответно предложение по тази тема. Друго също накратко, тук са ловностопанските планове. Те имат много добра структура за фуражната база, но липсва, поне на този етап, най-новата наредба не е знам, но там липсва точно дефинирано определяне на заплахи и проблеми, приоритизирането им, решаване, както и механизъм, който би ги е приложил поне най-приоритетните мерки да търпи някакви санкции или решаване в лов. Това също може би е добре тук да се започне да се доразвие в подзаконова нормативна база. Другото от работата ми в комисията по ловно стопанство, знам, че е проблем според сега действащото законодателство, парите за разселване на дивеч, даже да се прави мониторинг, доколко успешно е това разселване. Това може би също трябва да се прецизира тук. Тоест, имаме един ресурс, дали е малък или голям, ясно е, че е съвсем недостатъчен, но не мисля, че се усвоява по най-добрия начин, да не бъда обусловен. От една презентация на господин Михайлов знам, че над 20 000 тракийски киклика са разселени в местообитание на планински. Ние тогава може да хибридизираме и да унищожим цял един вид, вместо да го помогнем. Не винаги използването на голям ресурс води до нещо положително. Подхранването тук се чу, че малко пари се харчат. Еми то в много случаи не е подхранване, а примамване. Знаем, че се почва интензивно още от септември, ако въобще се спира. Идеята на подхранването е да осигури храна, която тя е лимитирана, когато има снежна покривка. Подхранване през септември, октомври си е чисто примамване, нещо като за храната, която хвърлят рибарите. Моля да се ориентирате. Това беше. Благодаря за вниманието. Благодаря. Последно изказване. Заповядайте. Тихомир Кадафил съм. Аз съм представител на голяма част от субектите по така наречени договори за съвместна дейност или за ползване. Ще бъда кратък. Подкрепям почти напълно предложените промени за закона. Всички виждате, че проблемите са твърде много и въпросите свързани с тях. Така че тази обществена дискусия, която започна, се надявам да продължи по-нататък в една нова национална ловна стратегия, тъй като нашият закон, който всъщност за мен не е лош, все пак търпи промени предвид
обществените промени, предвид това, че като член на Европейския съюз ние трябва да пречупим и с тази призма нашите традиции, които имаме свои отношения. Така че въпросите, които са много, може би трябва да се дискутират вече по-подробно по-нататък, първо на изследване, второ на подобен форум. Много е важен за мен балансът, който тук изтъкнаха някои от колегите, между правото на собственост и правото на ловуване, тъй като тя вече при нас е публична държавна собственост. От друга страна, трябва да се намери балансът към интереса на частния собственик, защото тук не говорим само за пари, говорим за селскостопански площи. На времето, помня времето на социализма, имахме много ужасно селскостопанство, с една добра селскостопанска наука и аз не си спомням наистина да бяха изоравани тия площи още с веднага след като се оженят. Дълго време стояха на, както се оженят, на стърнища и съответно си имаше лов, имаше си пътпадък, а сега веднага след като мини комбайна на други време на трябва. Смятам, че държавата има прекрасни възможности с възможността на така наречени субсидии да регулира тия отношения. Не могат да се изорават пътищата, за да се чертаят за субсидии. Това са селскостопанските пътища, горските пътища, покрайнините, силовите, поясите и така нататък. Но проблемите наистина са много. Съответно не подкрепяме тези промени. За някои от текстовете и аз не съм съвсем съгласен, но това е друга тема. Благодаря. Моля да се представя. Ще бъда кратък в трите минути, ще се побера с Ахак Сахакян, представител на ловно сдружение Либен Бургас. Няколко от сдруженията, които са по проблемите водоеми на България, поставихме въпрос, който отначало беше така, говорено беше за него, беше поставен в промените, сега обаче изчезна. Това е възстановяване статута на ловни видове на сива дъска, посебна дъска и кафеоглава потапница. Няма логика до средата на Дунава тези видове да са дивеч, а като минат един метър в територията на България да не са дивеч. В цяла Европа, на север от Дунава, това са многобройни видове. Видове, които просперират в популациите си. Отделно, някой изведнъж реши и гривека намали срока за ловуване. В цяла Европа, да не говорим от по-северните части, това е дивеч, който се ловува целогодишно. А някой без да каже, през изминалите 5-6 години при една от промените изведнъж ще намали срока. И като говорим за срокове, много пъти ни казваме, че е разумно с няколко дена, с февруари месец, да кажем до втората неделя на февруари, да се увеличи срока за водоплаващи. Да, екоорганизациите казват, вижте в Европа. Обаче никой не казва, че примерно в една Германия от 1 октомври до края на януари всеки ден е ловен за водоплаващи без никакви норми, без никакви отстрелни норми. Една Гърция, която е на юг от нас, всеки ден е ловен, като нормите са 10 гъски и 12 патици. Не знам дали мога да видя толкова на един, но това е при тях закона. А ние искаме събота, неделя и сряда след нова година и пак ми се казва, ма вижте Европата, те там не ловат по този начин. За лъка. Да, добре, лъка е много спортен, страхотен спорт от времето на Бат Бойко Митич, като го даваха, тогава всички се играехме, само че никой не казва, че всеки, когато вземеш един лък, ти трябва да си положил някакъв изпит. Моля това да бъде отбелязано. Всички полагаме изпит за оръжие, за гладко, за нарезно сега, а с лъка може да се нареди точно толкова дивиш, колкото с всяко едно оръжие. И последната тема за 70 хектара. Сдружение Лебед Бургас е против отпадането на тая норма, тъй като на много места мотива да отпадне, абе, те искат да станат ловци, за да имат ловно оръжие, пък те не ходят на лов. Няма всяка да ги пратим на другия край на България. Законите в България разрешават, който иска да има оръжие, да не е ловец, той да е член на съответния стрелкови клуб, да се регистрира като състезател, няма значение дали е ветеран, дали не е ветеран, и да притежава оръжие, само че това оръжие може да го извади от кълъфа вкъщи и да го извади от кълъфа на стрелбището. А не като реши един ден в годината да тръгне на лъв за другите лъвци и да рани то спонзи или да убие някой куче. Благодаря. Благодаря. Само едно изречение, професор. Това предложение го замислих още в началото, но за което ви го кажа,
тъй като темата, както виждаме, за българския дивеч и лов е изключително интересна и поливалентна, предлагам господин Костов като регулатор на тази дейност на Министерство на земеделието и храните да се създаде обществен съвет по лова, който да има сайт, който да може да бъде към дирекция лов и да кажем един път в година или два пъти. Защото прозрачността, информираността и правото на хората да знаят са основите на гражданското общество. И мисля, че това нещо ще повиши отношението и появата към културата по стопанищата на дивеча. Благодаря. Благодаря аз. Ако ми позволите да дам думата на господин Кристов. Благодаря. Уважаеми господин заместник-министър, уважаеми колега Жеве, господин Кръстев, директори на предприятия, представители на неправителствени организации и сдружения. За мен беше много интересна срещата, на която присъства кръглата маса, на която присъствах. Най-малко може би за това, че не съм ловец и научих неща, които преди това не знае. Аз не съм ловец, много обичам животните. И в този смисъл вие може да очаквате от мен подкрепа във всяко едно отношение, което е насочено към опазване на българския дивеч. Много неща чух, няма да ги коментирам като специалисти. Искам да ви кажа, че като народен представител винаги съм се ръководил от обществен интерес при приемането на определени закони, подзаконови нормативни актове, които имат отношение към парламента също. Така ще бъде и при приемането на този закон. Очевидно е, че той не може да удовлетвори така интереса на всички. Няма закон, който да удовлетворява 100% от интересите на гражданите на Република България. Разбира се, вие като представители на гилдията имате своите виждания, своите очаквания, но обществото и хората, които са така привързани към природата и обичат животните, пък имат може би някакви други очаквания. Трябва да намерим пресечната точка, трябва да намерим това, което няма да дразни нито едната група, нито другата група. И аз съм готов да водим дебати в тази връзка. По отношение на този законопроект искам да кажа, че той беше обсъждан в началото на мандата на това Народно събрание. Първите организации, които бяха приети в Комисията по земеделие, между другото, Комисията по земеделие не само сегашната, а и всички останали, до сега имат практиката да се срещат с представители на сдружения, на организации, да обсъждат техните проблеми. Та първите, които прие нашата комисия, бяха представителите на двата ловни съюза и разбира се други специалисти в тази област и решихме, че на този етап ще бъдат променени закони, променени текстовете в настоящия закон, като комисията по земеделието се надява, че в рамките на този мандат ние ще успеем заедно с вас да приемем един нов закон, но тук вие сте много важни, вие сте мотора, защото, пак казвам, ние не сме всички специалисти в тази област, макар че голяма част от членовете на комисията са запалени, на комисията са запалени лъвци. Така че аз смятам, че можем да подкрепим това, което беше предложено от Министерство на земеделието. Той има правилна посока. Аз си спомням нещата, които обсъждахме на първата среща, само ще ги маркирам. Капани, брой кучета при кайки на група в лов, крайна дата на отстрел на дивата свиня, таксите, които плаща един ловец за всяка година, всичко това беше дискутирано, голяма част от него намира отражение в закона, но отварям една скоба. Дават колегите от Министерството на земеделието 14-дневен срок, в който вие да направите вашите предложения първо. Второ, Комисията по земеделие работи открито, т.е. вие можете на заседанието, когато ние ще обсъждаме законопроекта за първо гласуване, да присъствате и да кажете още веднъж вашите становища. И трето, между първо и второ гласуване, народните представители имаме право да внасяме допълнителни предложения. Така че, това, което беше споделено днес като пропуснато според вас, би могло да намери отражение в скоро време, но аз подкрепям категорично позицията на доцент Костов, че законът трябва да бъде приет преди приключване на лятната сесия, за да можем да стартираме есента, за да може да разработите наредбите и да стартираме по новите правила. Желая така да установим един добър диалог, за да можем, пак казвам, да откликнем на очакванията на по-голяма група български граждани, а не само на хора, които много обичат лове и в което няма нищо лошо, разбира се. Благодаря ви. Благодаря, господин Кристов. Може и финално дума. Наистина, искам да благодаря за всички, които взеха участие. Благодаря и за готовността на комисията
да продължи дебата и в комисията, като заместник министър, който трябва да се гласува това предложение за ЗИД на Закона за здравеопазване на дивеча, ще ви кажа, че ще се подпиша само от текстове, които наистина са консенсусни, независимо, че тук чухме много други различни предложения. За мен е изключително важно мнението на всеки един представен, но все пак, като човек и от науката, за мен е изключително важно становището на учените, които, тъй като не може тази стопанска дейност да бъде на друго, освен на научна основа, това са биологични, това са екологични, други изисквания. Имаше и текстове, които, така и предложения, които казаха, че в България, като така, чух за диалога, докато ловуваме, някой реже дървета и така нататък. Това са текстове, които надали трябва да влезат в Закона за лъговете и в Закона за горите. Това са предмет на подзаконната нормативна уредба и най-вече на управлението на местните власти и на диалога между ни. Нещо, което в България сякаш много не липсва. Напомням, че с промените в Закона за горите, които надявам се с най-скоро време минат през парламента, ще отворим наредбите, които са пряко свързани, чети наредби. И там тези наредби ни задължават да имаме този диалог между всички заинтересовани, специално с областите планове за развитие на горските територии. Тези два закона имат непосредствена връзка и още веднъж ви уверявам, че всички разумни предложения, които се повтарят от различните страни, ще бъдат взети под внимание в предложението, което ще отправим към Министерски съвет. Благодаря на всички за участието. Надявам се диалогът да продължи.